това видео ще ви покажем как да разглобите каре, в случая на кардан. Новото каре, ето какво представлява. Това е тялото, това са чашки. Вътре има иглени лагери, ето ги. Това каре е заминало, трябва да се извади и да се сложи новото. Новото идва с зегерки. Ето какво представляват зегерките. Те стоят ето тук на горната част на чашките. Слагат се в четирите края и не позволяват самите чашки да излязат. За да извадите карето, това се прави по следния начин. Първо, едната страна сме извадили. За да извадите това каре, трябва двете срещуположни чашки да се извадят навън. Понеже те вече са набити, първото нещо, което трябва да направите, хубаво да имате преса, слагате ето такъв дорник, слагате го отдолу, за да може чашката да влезе в него, в самия отвор. Ето така. И вземаме си една втулка и с пресата полека започваме да натискаме. Целта е да свалим тази част на карето надолу и срещуположната чашка да излезе отдолу, за да можем да я извадим. При натискане спокойно започва да излиза. Така, натискате докато долу-горе, докато не усетите, че спира. Така, тук малко се извърта цялата работа, но да, не сме го учили точно това. Натискате, виждате как самата чашка тази влиза надолу, следователно другата излиза и тя надолу в самия дорник влиза. Натискате докато общо взето, докато усетите съпротивление. Така. Дигаме нагоре пресата. В случая, понеже сме махнали ето това каре, тази чашка от самото каре вече е влязло. Ето така, тази чашка се подава. Хващаме с един водопроводен ключ, вадим я, след това набиваме карето на обратната страна, за да може другата чашка да излезе навън, тъй като карето вече е облегнало в това желязо и няма как да го извадим отсам. Трябва да върнем чашката наобратно, да я извадим. По този начин самото тяло на карето остава в средата и може да се извади, когато и четирите чашки са извадени. По обратния път се слага новото каре. Тялото оставяме в средата, слагаме чашките отстрани, натисваме ги, докато карето е вътре. И в момента, в който чашките влязат на мястото си, те хващат тялото. След това правим също и с другата страна, от двата края. И карето е монтирано. Слагаме си зегерките и е готово. Когато сложите карето и сложите тези зегерки, при слагането на срещуположната чашка, трябва като я натиснете, тя закрива малко по-сериозно в зегерката. И по този начин, като тръгнете да въртите, започва да се движи трудно карето и в двете посоки. Така, вземате един чук и започвате да ударите по желязото около всяка чашка. Ударите по няколко пъти, да натръпнат леко чашките и да освободят. Тук е по-сериозно. И така, и самото каре освобождава. Започва да се движи лесно. Това е хубаво да го направите задължително, за да може да няма съпротивление и да не загрява докато се върти кардана. Така освобождавате хубаво карето и то започва да се движи свободно.